Днес се намираме в залата и на НДК за учредяването на инициативата против участието на България в Европейския съюз. По-точно за да повдигнем диалога по въпроса дали Европейския съюз е необходим на България и какви са ползите и вредите от него. Както знаете, ние водим борба срещу влизането на България в еврозоната цяло лято. Даже отпреди това, нашето движение от 23 септември води битка от още 2023 година. Активно участваме за информационна кампания за вредите от налагането на еврото в България. За съжаление, референдума, който се опитахме да проведем, беше потъпкан по особено брутален начин от управляващите. Видяхме, че в България демокрация в момента няма. Едно допитване, което бяха изпълнени всички критерии за неговото провеждане, не беше допуснато, с което България вече от един месец еврото беше въведено. Ние ще продължаваме да се бориме срещу еврозоната, ще продължаваме да се бориме срещу несправедливостта. Европейски съюз се оказва все повече и повече една диктатура, в никакъв случай проводник на демокрация или на някакви общочовешки ценности, а напротив на един неолиберален престъпен модел, който той в момента България. Това виждаме с цените в момента по магазините, виждаме огромната инфлация, виждаме поскъпването на тока, на най-битовите консумативи сметки. Нещо, което ние не трябва да позволяваме, защото те учат джобовете на едни евробюрократи. Тези поскъпвания не са плод на някаква просто финансова такава необходимост, една проста инфлация, а напротив, богатите стават все по-богати, а бедните все по-бедни. Така че ние сме длъжни да обединим българския народ, за да защитиме България за една независима, свободна и независима България. За това се борим ние. Затова ерозира и доверието в Европейския съюз, според последните социологически проучвания. Да, вие цяло лето бяхте на площада и се борехте в жега. Просто беше много тежко, но вие не се отказахте цяло лето. Подписите ги събираме в голям студ. Беше тогава януари месец, почна подписката за референдума, където събрахме 604 000 подписа, заедно с Политическа партия Възраждане. И продължихме борбата с протести и с всякакви видове други акции да се опитаме да спреме това нещо, тъй като видяхме, че просто с референдум не стана, тъй като те не го допуснаха, пък всички критерии бяха спазени. Самия референдум беше за отлагане на еврото, не беше за отмяна на еврото, тъй като България подписвала споразумение за даже в Конституцията въведено нашата интеграция в Европейския съюз. Нещо, което ние не искаме да допускаме, тъй като виждаме, че Европейския съюз става една така голяма икономическа дупка. Германската и френската икономика фалират, в момента има големи безредици, също някои от техните директиви по въпроса за земеделието, по въпроса за енергетиката, зелената сделка видяхме какво наложи на България. Един диктат също да се затвориме, искаха да затвориме тецовете, мариците, затворихме блоковете на АЕЦ Козлодуй, останаха само два. Мисля, това за нас една безалтернативна ситуация, която не може да продължава така. Ако оставим в Европейския съюз, България загива. Така че ние сме длъжни да се опитаме да проведем този диалог и да поискаме наистина предоговаряне и евентуално излизане от Европейския съюз. И не само това, видяхме, че с лекота се дават нови милиарди за Украйна, от сега за след малко, от днес за утре се гласуват, а в същото време за увеличение на заплати за българските работници. Не се намират пари и редица сектори са в критично състояние. В този смисъл, наложителни ли са протести, наложителен ли е натиск, обществен натиск за смяна на властта в България, власт, която очевидно е просто една марионетна власт на споменатите брюкселски либерали, и вие планирате ли да продължите с протестите, с акции? Планираме по всеки начин да се съпротивляваме, да се опитваме да събудим българския народ и да водим окончателна съпротива по всеки начин, тъй като наистина в момента социалното положение става все по-драматично. Положението на голяма част от секторите в икономиката са драматични. Ето може да говорим спокойно за здравеопазването, какво става с медицинските сестри, какво става с медицинските специалисти, това, което е една подигравка с тях. Въобще българското здравеопазване, ако почнем да говорим на какво ниво отиде, една машина просто за печалби срещу народа. Вместо да дава здраве, разболява българския народ, и това е точно плод на тази неолиберална доктрина, която иска пълна и само единствено печалба, без да задоволява човешките потребности и нужди, иска само да прави пари. И ние сме в момента жертва на това нещо, като хората в системата им се дават уши, докато горе чорбаджиите взимат всичко. И това е по директива именно на тази рамка на неолиберализма, която Брюксел тук в България налага. Да, е в изпълнение на марионетното правителство. Аз да пожелавам успех. Благодаря много. Борбата продължава и
Да се надяваме, че победата ще бъде за нас. Победата ще бъде за нас. Ще се борим до Победата край. за нами.